Пичове, здравейте, аз съм Слави. В това видео ще направя нещо по-различно от това, което правя в нормалните ми видеа. Исках да запиша това видео с камера в място, където се намирам в момента, за да обясня тълкуването ми на ситуацията с последните скандали около Blizzard, като видеото може да се получи доста дългичко. Предишният опит да запиша това видео беше около 35 минути. Сега ще гледам да го държа някъде около горе от 10-15 минути, като причината да видеята да се получават толкова дълги на тази тема е, че а, считам, че мога да ви кажа неща, които няма къде да чуете в България на друго място. И въпреки, че аз не играя много игри на Blizzard и не съм специалист в игрите на Blizzard и в индустрията свързана с игрите на Blizzard, със сигурност знам повече за Китай от средния българин и от средния американец. И знам неща свързани с начин, по който Blizzard оперира, до голяма степен от личен опит и от друга страна от нали, покрай нещата, които знам за гейминга в Китай и така нататък. Това ще опитам да обясня тук в това видео, като а, точките, около които ще се въртя, ще са 4 основни. Значи, първо, по една и съща тема може да има две грешни позиции, две грешни гледни точки. В случая и играчът на Hearthstone Blitzchung с политическото си изявление по време на официален турнир е в грешка, но Blizzard са в грешка също, поради други причини. Една от основните е първата им позиция, в която казаха, че не искат да си изплатят, няма да си изплатят паричните награди към човека, което никога не трябва да го правите, по принцип като гейм компания. И има така много антигеймърско впечатление създава. Две, може да харесвате културата на една страна, историята на една страна и да речем музиката, кухнята и така нататък, и да не харесвате същевременно политиката на една страна, в случай очевидно е пред Китай. Нали, Китай е за мен прекрасна страна, просто политическата система и политическото управление на страната е недемократично и а, с правото си бива критикувано заради начина, по който Китай се отнася към другите държави, към собствените си жители и по много-много други въпроси, като проблема между Хонг-Конг и Китай е далеч от единствения подобен проблем, който има Китай с част от своите територии. Това също ще обясня. И 4. По същия начин, по който по една тема може да има две грешни мнения, по същия начин може да имате, вие самите може да имате две различни мнения по една и съща тема. Може да харесвате видеоигри и да не харесвате гейм индустрия едновременно. Няма никакъв проблем да правите и двете неща едновременно. Аз не харесвам гейм индустрията, нали, но харесвам видеоигрите. На това ниво, на което аз се занимавам с видеоигри, общувам предимно с геймери, с пиари, с комьюнити менеджери и така нататък. И на това ниво бих казал, че гейм индустрията е наистина интересно и забавно нещо, но като отидете на те по-високите нива, там вече е различно. Но а, това не трябва да ви спира от това да харесате видеоигри конкретно. Окей, сега ще мина съвсем накратко през историята на цялата случка и ще опитам да обясня за какво става въпрос и какъв е правилният и какъв е грешният начин да се тълкува част от тия неща. Така, по време на официален близърски Hearthstone турнир в Азия, играч на Hearthstone на име Blitzchung прави политическо изявление в полза на протестите в Хонг-Конг, след което изяжда от страна на Blizzard бан за една година, плюс казва, че няма да му изплатят паричните награди от турнира. Значи това е супер грешно и в двете посоки. Значи по време на официални турнири това не е такава странна или практика, която се появява тепърва, нали? Това е практика, която има във всички официални турнири, практикува се от всички пъблишери на всички нива. Значи по време на официалните турнири не можеш да говориш на политически теми, не можеш да говориш, не можеш да обиждаш други играчи, има си някакъв генерален код на поведение,
нали, който трябва да се спазва по време на официалните събития, нали, на твоята лична стена и като а, частен гражданин, така да се каже, и като частен човек от света, ти мога да имаш всякакви мнения по всякакви въпроси. Нали, стига да не си някакъв такъв симпатизант на Третия райх, нали, или нещо такова екстремно, което е очевидно и логично. Но по време на официални събития не може да се правят такива изявления и това със сигурност подлежи на наказания. Въпросът е точно на какви наказания подлежи. Сега искам да обясня някакви неща от личен опит. Преди това един дисклеймер, защото има вероятно хора, които не ме познат и не знаят с какво се занимавам. Аз работя с Blizzard в България в някакъв капацитет. Аз не съм пряк служител на Blizzard, всички мнения по тези въпроси са изцяло мои лични и не са координирани с някакъв официален начин, по който компанията прави своите изявления. Нали, всички мои мнения са си лично мои, нали, и не мисля, че досадно е, когато трябва да се правят такива обяснения, нали, но в другите страни хората ги правят и считам, че аз трябва да направя това. Нали. На нивото обаче, на което работя с Blizzard, искам да ви кажа, че дори, що се отнася до малки контент креатори, гейм журналисти и така нататък, когато искате да работите с Blizzard, се скача през една сериозна купчина от легални и документални обръчи, така да се каже. Нали? Blizzard са много стриктни в това отношение. Наистина е така. И други хора, които работят с Blizzard, вероятно могат да ви кажат това нещо. Когато става дума за официални турнири на международно ниво и така нататък, там сигурно правилата са дори още по-строги и няма абсолютно никакъв шанс и начин Блицичън, както и коментаторите, които участваха в цялата сцена там, да не са били наясно предварително с това, че ще има последствия, ако те постъпят по този начин. Коментаторите също бяха санкционирани, като те според мен изцяло бяха наясно с това какво ще се случи. Едно, защото Блицичън беше с тази маска, която е типична за протестите в Хонг-Конг. И две, защото се скриха под маста точно преди той да направи своето изявление, което беше какво беше точно? Свобода за Хонг-Конг, революция на нашето поколение. Нали? Което просто когато го направиш по време на официален близърски евент или на ивент на която и да е компания, няма как да не търпиш наказание. Въпросът е, че когато Blizzard правят така, че наказанието да е една година, което е прекалено много според мен, и да не си изплатят паричната награда, това е супер кофти. Значи едно от най-гадните неща, които мога да направи една гейм компания, е да не си изплаща паричната награда. Това създава впечатлението за такъв антигеймерски сантимент, създава впечатлението, че компанията е стисната и супер зле изглежда. Въпросът е къде трябва да се тегли чертата. Значи, както вече казах, по време на извън официални събития, на личната си стена човек би трябвало да може да споделя каквото си иска, по какъвто си иска въпрос, без никой напред във времето, в ретроспектива, нали, да речем 3 месеца по-късно, някой, нали, човек да участва в някакъв евент и някой да му каже, ма ти преди 3 месеца, нали, каза еди какво си, следователно сега еди какви си последствия ще търпиш. Това не е редно да се прави. Нали? Макар, че в момента има точно един друг такъв проблем, в който менеджер на Houston Rockets направи точно такова изявление от личния си профил в Twitter, заради което сега Houston Rockets, които по принцип са много популярни в Китай заради играча Яо Мин, сега Houston Rockets са кенселнати в Китай. Така че това също е проблем, сериозен, очевидно. Нали, но скандала с Blizzard, колкото и да е голям в геймърската сфера, според мен той не е стигнал още на това равнище, защото там положението е драма на международно равнище вече, наистина. И там става дума, освен това, за супер много пари. Сега това, което искам да направя в следващата част на видеото, искам да ви обясня начин, по който Blizzard работят с
партньори в отделни други страни. Значи в всички горе-долу развити страни Blizzard имат някакви партньори. Blizzard имат партньори в България, имат партньори в региона Източна Европа, имат партньори в Европа, в всякакви други държави. В Китай Blizzard имат партньор, която е една огромна китайска компания, която се казва NetEase. NetEase е една от горе-долу топ 20-те интернет компании изобщо в света. Те са огромни, те правят супер много пари и те са официалния пъблишър на Blizzard в Китай. Те, нали, се занимават с отношенията, с това, нали, игрите на Blizzard да ги има на китайския пазар и така нататък. Те са им партньори един вид. След като се случи въпросния инцидент, един от официалните нали, представители на Blizzard в изявлението си каза, че позицията им за наказанието им към BlitzChun нямат нищо общо с китайската държава, което няма начин да е вярно. Просто няма никакъв начин да е вярно. Освен този случай, който заявиха сега за този Дерил Мърей, мисля, че се казва Дерил Мури, нещо такова се казва този менеджер на Houston Rockets, където очевидно китайската държава участва в банването на Houston Rockets в Китай. По същия начин китайското правителство има някаква квота, има министерство, което одобрява публикуването на видеоигри в страната. Това, което много хора не знаят и това, което никой в България не съм виждал да го дискутира по време на тези реакциите в социал медията, е, че през 2018 година, по-точно през март месец миналата година, Китай официално спря издаването на всякакви нови игри в страната. След това през месец октомври миналата година започна една такава пропаганда, започнаха се пускат такива видеа на тема как видеоигрите водят до пристрастяване и така нататък и така нататък. И нали, сега в момента отново има една пропаганда в Китай, която е в две посоки, националистична и антигеймърска от друга страна. Националистична от гледна точка на това, че нали, Китай малко затягат контрола над информацията, повече отколкото е в момента. Нали, там освен, че има цензура на интернет и трябва да ползваш някакви сложни VPN системи, за да имаш интернет, трябва да правиш и много други сложни неща, за да имаш свобода на словото там и трябва също така много, ако си чужденец, много трябва да внимаваш какво говориш там, защото ако имаш такива открити антикитайски позиции по някакви въпроси, може да бъдеш екстрадиран не и така просто. В смисъл, нещата са много сериозни. Въпреки всички тези мерки обаче, Китай не е като Северна Корея. За мен лично Китай е прекрасна страна от гледна точка на култура, бойни изкуства, традиционни танци, театър, история, музика и така нататък, но управлението на страната е много зле и тази политическа върхушка, която има там, управлява страната по начин, по който, за съжаление, и обикновените хора в страната също са много необразовани по някакви теми, са много така, бих казал, потиснати в много отношения, но пак казвам, нали, Китай не е като Северна Корея. Аз лично имам позиции в двете посоки. Аз харесвам страната заради традиционната и култура, история и така нататък. Имам някаква елементарна представа също така от китайски език, въпреки че харесвам Япония очевидно повече от всички други страни. Занимавам се с японски игри, с японска култура и така нататък, но Китай също е много готина страна. Но политическата система на Китай със сигурност е проблем. Що се отнася до бана на видеоигри, на публикуването на нови видеоигри в Китай от миналата година, в резултат на това NetEase, които публикуват Blizzard в Китай, както и Tencent, нали, които държат Riot Games, те губят милиарди долари миналата година, така че NetEase със сигурност също тайничко сигурно не харесват особено китайското управление, но те няма как да имат официална позиция в полза на Blizzard, нали, и в полза на протеста в Хонг-Конг и против нали, държавата си. Тия неща не работят там така. Но
Мисля, че това, което много хора пропускат в самата тема е това, че изказването в полза на протеста в Хонг-Конг просто е един пример, който може да се даде. Ако човека беше казал, например, Доналд Тръмп е абсолютен тапак, той е много неквалифициран да бъде президент и аз съм против това Доналд Тръмп да е президент на щатите и се надявам да бъде импичнат от власт, колкото се може по-скоро. Ако Блицчън или който и да е участник по време на официален турнир на Blizzard би казал нещо такова, той също щеше да търпи наказание, хора, разбирате ли? В случая Китай е просто стечение на обстоятелствата. Ако да речем английски играч по време на турнир в Австралия каже аз съм за Брексит, нали, и против Европейския съюз или нещо такова, той също ще да търпи наказание. Разбирате? Това, че става дума за протеста в Хонг-Конг, това е просто един възможен сценарий, но има много други възможни сценарии с политически изявления, които също биха били обект на някакви санкции. Другото нещо, което трябва да знаете е, че не само Хонг-Конг е страна, нали, Хонг-Конг се управлява с сравнителна независимост, въпреки че е част от Китай. Хонг-Конг е, нали, по-специален случай. В Хонг-Конг има отделна валута. В Хонг-Конг валутата е хонг-конгски долар. Нали? И там има повече свобода за някакви неща. И също така хората в Хонг-Конг знаят много добре английски, много повече в сравнение с останалата част на Китай. И това е така, защото до 1997 година фактически Хонг-Конг беше английска колония. Хонг-Конг става английска колония в резултат на един много интересен период в историята на света и на Китай, на империалистичните подвизи и набези на Англия, който се казва Опиумните войни. Опиумните войни са две и те са в периода между 1839 и 1860 година. Китай губи и двете опиумни войни, в резултат на което от историческа гледна точка и от историческа перспектива следва един период на унижение на Китай. Китай бива унизен от западните държави един вид. В първата опиумна война участва само Англия, във втората вече участват Англия, Франция и мисля, че Русия до някаква степен. Нали? И сега по време на тази нова националистична вълна, която има сред китайската широка публика, нали, настроенията са горе-долу такива, че сега с огромния икономически възход, който има Китай, хората се надяват Китай да се върне до величието си по време на династията Мин или на династията Чин, не съм точно сигурен на коя от двете. И също така Китай трябва да се държи един вид пренебрежително и да не оставя западните сили да диктуват какво се случва в Китай, именно защото Китай преди това са били унижени по време на резултата от опиумните войни и нали, съответно Хонг-Конг е един вид друга щриха в цялата тази история, но Хонг-Конг е далеч от единствената проблемна територия в Китай. Знаете, Тибет също е част от Китай, но всяка година, да речем, има хора, които протестират и искат независимостта на Тибет, което няма как да се случи, за съжаление. Също така на юг Китай граничи с една друга огромна държава с огромен икономически подем. Това е държавата Индия. Нали, има два региона в южната част на Китай, съответно северната част на Индия. Единият е Аксай и Чин, другия район мисля, че се казваше Аршуна Хао Прадеш или нещо такова, които имат такива територии които са проблемни и заради които имало размирици и конфликти преди това през 50-те години на миналия век. Така че Хонг-Конг не е единствения случай. Хонг-Конг, както и Макао, между другото, се управляват от една система, която се казва една държава, две политически системи. Една държава, две системи. Нали, така се управлява Хонг-Конг и така се управлява Макао.
като при Макао случая там е, че нали, в Китай по принцип хазарта е забранено нещо тотално, но пък в Макао е позволено нали, да се залага и Китай и Макао е един вид гемблинг столицата на света и със сигурност гемблинг центъра на Азия, нали, но там има някакви малко по-различни закони, нали, но Макао също се управлява по тази система една държава, две системи, нали. Така че всички тия неща трябва да ги имате предвид, когато става дума за това кой какво може или не може да прави в Китай. Това, което трябва да разберете е, че нали, Blizzard, окей, те имат партньор в Китай, но Blizzard имат и партньори и в други страни, примерно в Япония. PS4 версията на Overwatch съм 99% сигурен, че се издава от Square Enix. Square Enix са партньор на Blizzard в Япония. Blizzard имат и партньори в други страни, но Blizzard далеч не са единствената компания, която работи с Китай, която иска да работи с Китай. Значи всички тези гейм пъблишери и гейм девелопери, в които системата им на управление е базирана на стокови акции и на инвеститори, има много такива публични репорти, които се правят на тема инвестициите на компанията, какво компанията е направила за изминалия квартър и какво компанията ще прави за бъдеще. И във всички тези публично достъпни репорти, винаги когато става дума за бъдещи действия и за бъдеща политика и бъдеща стратегия, винаги се говори за това как компанията има едикъв си план да се развива да си развива продуктите и гейминга в Китай. Инвеститорите обожават да слушат за това как в Китай ще се случи нещо много яко в бъдещето и как ще падат големите кинти. Така че Blizzard далеч не са единствените в това отношение, но всяка компания, която иска да работи с коя си страна, трябва да се съобразява с законите на страната и за съжаление в случая трябва да се съобразява и с политическата система на страната. Въпросът е много деликатен. Blizzard играча сбърка, Blizzard сбърка, но и Blizzard сбъркаха също. Този момент, при който трябваше да направят изявление, след това да го върнат обратно, беше супер зле за тях. И сега вече историята има развитие от само себе си, разбирате. И сега вече историята върви в посока, в която има скандал след скандал. Разбира се, в цялото това нещо го има и контекста на Diablo Immortal скандал от миналата година, в който отново там, нали, по по-коствени линии, отново се считаше, че Blizzard правят всички тия неща, за да пробиват в Китай и не ги е грижа за останалите геймери по света, което фактически не е вярно. Нали, но сега един вид е следващото развитие от тази история. Отново се получава положението на фенове срещу Blizzard. Сега по време на BlizzCon ще има също протести и вече те са изтървали положението и е жалко наистина, че компания с цели PR тимове и екипи не може да предотврати, да създаде такава среда, че такива неща изобщо да не се случат предварително и когато вече тия неща се случат, да не знаят как да реагират по най-добрия начин. Според мен, това е мое лично мнение, когато става дума за официални турнири, най-сериозните наказания, най-сериозните санкции трябва да се налагат, когато става дума за провинения на едни геймери срещу други геймери. Да речем, финалиста казва на полуфиналиста, да речем, ти си тапак, нищо не става от тебе, майка ти, леля ти и така нататък. И това го направи по време на официалния стрим, нали, на официалния евент. Когато се случи нещо такова, то човек трябва да отнесе възможно най-лошото наказание, защото така се създава кофти геймърска, кофти така токсична гейминг среда и отново фокуса става върху скандала, а не върху самата игра и върху геймплея. Нали? Но това е провинение породено от такъв кофти характер и кофти човек просто, от лични такива подбуди и тогава трябва да се, наистина наказанията трябва да са по-сериозни. Но когато става дума за човек, който просто си е дал политическото мнение по време на официалния турнир, което е грешка, той не трябва да бъде санкциониран по най-строгия начин, според мен, тъй като
А, просто, както казах, историята оттам нататък започва да се развива от само себе си и вече за Blizzard няма връщане назад в това отношение. Но а, това, което аз не мога да разбера сега в тези наративи, които се случват в интернет, в YouTube на английски и така нататък е, окей, сега хората ще протестират срещу Blizzard, но окей, каква е финалната цел сега от тук нататък? Какво всъщност колективното геймърско общество иска в момента? Аз харесвам Blizzard, харесвам игрите на Blizzard и харесвам гейминг комьюнитито на Blizzard, но наистина не разбирам каква е финалната цел сега от тук нататък. Искат какво? Blizzard да се оттегли от Китай изцяло. Искат Blizzard да подаде официално изявление против управлението на Китай. Искат Blizzard да не работят с NetEase в Китай, да имат друг пъблишър в Китай. Искат Blizzard да направят някакво друго. Какво точно се иска в момента от тук нататък, аз не мога да разбера. Аз съм спрял да следя темата до голяма степен, защото, както казах, не се интересувам от Hearthstone и Blizzard игрите не са ми първото най-важно и интересно нещо, което следя. Но, както казах, за Китай знам доста, повече от нормалните хора и мисля, че мога да дам една така по-различна перспектива. И е важно да се задават тия въпроси, е важно да се обяснят тези нюанси, за да могат хората да имат малко по-добра представа за това какво се случва, защото част от коментарите, които виждам в социал медията, са наистина така не особено адекватни. Примерно, да речем, когато направих поста ми, те бяха няколко поста на много места, за излизането на Nintendo Switch версията на Overwatch, някакви хора, един човек имаше, който се беше объркал, това е окей, не беше прочел, но след това видях, че някакви други хора ми пишат ха-ха, слагат ми линк за това как Blizzard са си отменили евента в Ню Йорк за Overwatch на Nintendo Switch и ми казват ха-ха, cancel. Демек, че все едно играта е кенселна. Не, играта не е кенселната. Играта Overwatch за Nintendo Switch вече си излезе във всички части на света, включително и в България има. Може да си я купите в кутийка физически носител за Nintendo Switch. Това, което беше кенселното, беше един лаунч евент на играта в някакъв магазин, в който мисля, че беше в Ню Йорк или нещо такова, и Blizzard просто отмениха този евент, защото може би ще има някакви протести там. Това не означава, че играта е отменена, това е просто евента е отменен. Разбирате, това са две различни неща. Така че надявам се тези неща, които обясних за Китай, да са интересни за вас и да сте успяли да научите нещо интересно. Ако имате някакви коментари, които може да споделите, моля, направете го долу в коментарната секция на това видео. Но отново искам да преговоря каква ми е позицията. Аз харесвам Blizzard. Смятам, че Blizzard имат обаче грешни действия много в последно време, но същевременно да се счита, че Blizzard могат да застанат срещу китайската държава и да имат успех е просто нереалистично нещо да се мисли и някой да си го мисли, че може да се случи. И имайте преди, че скандала още не е минал в тази степен, в която е минал с NBA Houston Rockets. Там, това нещо се случва горе-долу по същото време и там обикновени хора в Китай, в социалната медия коментират, спрямо менеджер на Houston Rockets казва, че е в подкрепа на протестите в Хонг-Конг за независимост и така нататък. А пък обикновени хора в Китай му пишат, ние пък си пращаме нашите поздрави и специални благодарности на семействата на терористите от 11 септември. Да, не така. И разбирате ли, сега от едната страна американци и западняци подкрепят протеста в Хонг-Конг покрай първоначално създадения момент, от друга страна пък националисти хора в Китай пък изказват подкрепа на хората от терористичния акт в 11 септември, което е брутално. В смисъл, това е драма вече на международно ниво.
с Blizzard и Hearthstone и Blitzchung, там нещата още не са на такова равнище. Ако това нещо се случи, тогава вече Blizzard ще претърпят някакви официални санкции от страна на правителството Китай 100%. За сега още според мен скандал не е в такава степен, но отиде ли там, те един вид стават по средата в Blizzard. Един вид от едната страна хора ги атакуват, защото им казват защо вие санкционирате обикновения човек, играч, който има политическо мнение. От друга страна пък китайците им казват, вие пък какво толкова им цепите басмата на тия, нали, и защо вие си променяте решението и защо вие, нали, вие от къв взор ни държите сметка ние какво ще правим, какво няма да правим. Видеоигрите водят до пристрастяване, нали, както казах, каква е новата пропаганда там в момента. Нали, и по този начин Blizzard ще бъдат атакувани от две страни. Разбирате ли? Сега в момента това е нищо, според мен, на фона на това, което може да стане в бъдеще, но да, това е позицията ми по този въпрос. Ако искате да ви разкажа още нещо за гейминга в Китай, моля, пишете ми долу в коментарите. Надявам се това видео беше интересно за вас и надявам се научихте нещо интересно и пак казвам, ако знаете някой някъде, където в България е правил видео, където се обясняват тия неща с историята на Хонг-Конг, с опиумните войни, с бановете на нови игри през миналата година, на български или на английски, моля споделете ми го, защото аз лично не съм виждал някой да говори за тия неща, честно ви казвам, не се правя на отворен, отново казвам, не съм специалист по близърски игри. Единствените близърски игри, които харесвам са Overwatch и Warcraft 3 The Frozen Throne. Между другото, като стана дума за това, преди малко казах нали, какво очакват хората да се случи. Ако Blizzard спрат да работят с NetEase провеждат Warcraft 3 лигата в Китай, я провеждат те. В смисъл, те я хостят, те правят всичко там. Разбирате, тя се казва WGL и не знам колко хора следят Warcraft 3 The Frozen Throne и сега, нали, Warcraft Reforged, който ще излезе, но Competitive Warcraft 3 The Frozen Throne на този свят съществува заради гейминга в Китай. Прогеймерите в Китай, примерно, те не заслужават ли шанс? Има много прогеймери в Китай, които са аполитически. Нали? Благодарение на това, че има Blizzard в Китай и NetEase в Китай, има прогейминг на Warcraft 3. В него има европейци, има, нали, Хепи и така нататък. Груби още играят също така, между другото. Мун корейца, но има и много китайци, които играят. Така че, ако Blizzard спе да работи в Китай, Competitive Warcraft 3, според мен, умира директно. А в другите държави сякаш няма много интерес към тази игра. И това е положението общо взето. Пичове, надявам се видеото е било интересно за вас. Благодаря ви, че имахте търпение да го изгледате до край. Надявам се това, което съм ви казал, е помогнало да си обогатите гледната точка по този въпрос. Ако имате нещо, може да ме питате долу в коментарите. Ако знаете за видео, което дискутира тия теми, наистина много искам да го видя, защото аз лично не съм виждал да има такова видео на български или на английски. Споделете го долу в коментарите и така. Благодаря ви, че гледахте, пичове. Чао и до следващия път.